после да овладее ситуацията. Верона Ванделер от Холандия. Домакините си показват техните състезателки, естествено. Но преди време един от най-силните им уреди. Ето виждате обърнат хват. Въртежите. Техниката е запазена, макар и повечето килограми. Вече си постановката. Амплитудът качов. Великолепно изпълнение. Пълно преход към ниския брус. Нека да хубаво се вижда, ръстова, снажна състезателка, но подготвена и великолепно съчетание на спортка. Може да се играе гимнастика дори от такива момичета. Прави впечатление, че все по-уверена започва всеки следващ уред. 14